Харион, радвам се, че решихте да отделите време за себе си с помощта на науката за живеене и йога. Аз съм Кирил и с моя курсист Людмил ще ви покажем един кратък комплекс, с който да може да превъзмогнете негативностите на живота и да се обърнем към позитивната страна в себе си и тази около нас. Нека да започнем раздвижването с един от комплексите на Свамидев Мурти в седеж. Разстоянието между краката е колкото е дълга подбедрицата. Започваме спокойни или по-активни движения, според това как се усещаме, в каква динамика сме в момента. Главата на противоположната страна. Същевременно и леко издърпваме гръбнака. Точно. Людмил подчертава добре усукването и издърпването същевременно на гръбнака, масажирайки седалищните мускули и нежно активирайки областта на таза, заедно с органите вътре. Задачата на билските упражнения е да раздвижи гръбнака прешлем по прешлем. Следващият вариант – краката плътно отпуснати, без да отделяме един от друг. Специално внимание обръщам на коленете да не се отделят. Може в по-бърза динамика или по-бавно, както ни води усещането в момента. Обикновено 24 движения е добре да направя. А истинското движение е когато поемем въздух за здрави хора в кондиция, нагнетяваме въздуха в долната част на корема и със задържан дъх се опитаме да направим две движения. Тогава много по-активно въздействаме върху прешлените на гръбнака. И така, раздвижването хармонично сме го завършили. Преминаваме към следващите асани. Отпускаме се на гръб. Релаксираме. А сега дланите към пода. Поемаме въздух. Издишвайки много бавно, повдигаме краката нагоре, напълно изпънати. Ако ни свърши дъха, спираме. Успокояваме дишането и отново бавно фиксираме краката вертикални. Едно-две вдишвания през пъпа и да усетим позата. След това избутваме и таза с помощта на ръцете отпускаме в Випарита Карани Мудра. Разтърсете краката, за да може мускулатурата на бедрата и пръстите напълно да се отпусне. Никакви шпицове. Краката отпуснати. Наблюдаваме как в момента кръвта навлиза и щитовидната, паращитовидните жлези буквално се мият в свежа кръв. Лицето, горната част на гърдите, шията се активират, успокояват и захранват с чиста кръв. Нежен самомасаж на лицето, естествен самомасаж. В тая позиция може да изпълним Мула Бандха, стягане и отпускане на сфинктерите. Едно много мощно, енергийно движение, не повече от 5 до 7 пъти. Ако силни пулсации усетим с теплочета, преустановяваме. Сега бавно избутваме гърба с помощта на ръцете, докато тялото вземе вертикална позиция. Отново проверяваме краката дали са отпуснати. Усукваме краката, по този начин ги скопчаваме, след това ги изпъваме.
въздействаме напречно върху костите, подпомагайки венозното кръвообращение, и тази силно подмладяваща асана въздейства по-комплексно. Логично и на другата страна. След това отново разтърсваме краката, бавно сгъваме краката с съединени ходила, и за европейците специално това движение вдишваме, издишваме нагоре, вдишваме, издишваме, разтваряме краката максимално колкото е възможно встрани и завъртаме тялото на едната и на другата страна. Връщаме краката в вертикална позиция, отново проверка дали са отпуснати. Единия крак го спускаме, издишвайки в Ардха Хамасана. Пурао. Връщаме. Издишвайки спускаме и другия крак. Връщаме. А сега спускаме крака в страни, издишвайки. Отново връщаме. Поемаме дъх, издишвайки, спускаме левият крак. И сега бавно отпускаме изпънатите крака върху изпънатите ръце в позата на спокойствието. Един отличен вариант на Сарвангасана, който ни дава възможност да се почувстваме в хармония и баланс. Сгъваме бавно ръцете и даваме възможност на краката си да коснат до пода. Разтваряме краката. Ако е възможно, поддържаме ходилата с ръце.